Случвало ли ви се да се погледнете в огледалото и да не знаете кой точно стои срещу вас? Не защото не се познавате физически, а защото усещате, че желанията ви, плановете ви и дори настроението ви са се превърнали в бледо копие на някой друг. Днес ще говорим за невидимите вериги на емоционалната зависимост и за трите скрити знака, че подсъзнанието ви е избрало да бъде хамелеон, за да оцелее, вместо да бъде господар на своя живот. Признак 1. Психическо хамелеонство. Първият признак е най-тихият. Забелязали ли сте как се променя мнението ви, вкусовете ви и дори начина ви на говорене, само за да угодите на другия? Това не е адаптивност. Това е заличаване. Вашето подсъзнание вярва, че ако сте удобни, няма да бъдете изоставени. Но истината е, че когато станете огледало на другия, вие преставате да съществувате за себе си. Признак 2. Емоционално следене, тревожност. Вторият признак е постоянното сканиране на настроението на партньора или приятеля. Вие сте като радар. Усещате и най-малката промяна в тона или мълчанието и веднага се питате: какво направих грешно? Вашият мир зависи изцяло от неговата усмивка. Това е капан, в който вие предавате ключовете от собственото си щастие в чужди ръце. Признак 3. Спасителят, който се дави. Третият признак е вярването, че вашата мисия е да поправите или спасите другия. Вие прощавате недопустимото, пренебрегвате собствените си рани, за да привържете неговите. Но докато се опитвате да бъдете неговия пояс, вие самите оставате без въздух. Това не е любов. Това е опит да заслужите любов чрез болка. Ако сте открили себе си в някой от тези знаци, не се обвинявайте. Това е механизъм за оцеляване, който някога ви е помагал, но днес вече ви тежи. Първата стъпка към свободата е да се върнете центъра. Затворете очи за момент. Поемете дълбоко въздух. Представете си, че прибирате цялото си внимание обратно в сърцето си. Кажете си: аз съм тук. Аз съм важна. Моят мир е моя отговорност. Ако сте готови да скъсате тези вериги, последвайте канала ми за още практики за вътрешна свобода.